Аз съм Мира и днес ще ви разкажа за едно обикновено българско село, което открие мрачна тайна. Ако искате да разберете повече, останете с мен. В България има 3 села с името Хърсово. Днес ще говорим за това, което се намира в община Сандански, област Благоевград. Разположено е на 20 км югоизточно от Сандански, на 250 метра надморска височина, в западното подножие на Пирин планина. Климатът е преходно средиземноморски, с летен минимум на валежите и зимен максимум. Населението към март 2022 година е 163 души, като максимумът е бил през 1946 година, когато жителите на селото наброяват 974. Между 1970 и 1975 година населението започва драстично да намалява. Землището на селото е 1198 квадратни километра. През него тече Мелнишка река. Почвите са излужени канелени горски и силно ерозирани песъчливо-глинести. ТКЗС е основано през 1948 година и ликвидирано през 1992. Отглеждат се предимно лозя и тютюн. В днешни дни основен поминък е винопроизводството. За напояване се използват водите на напоителна система Пиринска Бистрица. Селото има кадастрален и регулационен план. Повече от половината жилищен фонд е обновен. Старото селищно ядро е съхранено в така наречената Стара махала. Запазените къщи там са повлияни от Родопската и Мелнишката къща. Преобладават двуделната и триделната геобразна схема. Хърсово е водоснабдено, електрифицирано и канализирано, а 90% от уличната мрежа е асфалтирана. В Хърсово има 2 смесени магазина, като на изнесените пред тях масички можете да седнете да изпиете по кафе. Празникът на селото се чества на 21 май, Свети Константин и Елена. Тогава дребни търговци разпъват сергиите си, а при вечер под звуците на хубава българска музика на площада се извива хоро. Автобусната спирка се намира в самото начало на селото и осигурява ежедневен транспорт до близките села и Сандански. На времето в тази сграда се е помещавал здравният център на селото. Днес, за съжаление, тя тъне в разруха. Край селото са намерени останки от селища от каменната епоха, античността и средновековието, както и от османския период. Според народните предания, името на селото идва от думата храст, като според легендите българите избягали от османските турци и се скрили в храстите, там направили село. За първи път селото се споменава под името Хърсова в османски документи от 1606 година. По това време селото е изцяло българско. През 19 век в селото са се отглеждали пшеница, ръж, царевица, ориз, сусам, памук, както и овце и кози. Църквата Свети Атанасий, която е паметник на културата, е построена през 1856 година в най-високата част на селото, което е изключително рядкост за това време. Издигната от селяните, които носели на ръце камъни от Мелнишката река. Тя е трикорабна псевдобазилика. Таваните в трите кораба са плоски, дървени, украсени с дърворезба, която представлява мрежа от ромбове и розети. Над иконостаса е очертан кръст, а над централния кораб, кръгъл медальон, е изобразен Христос Съдържател. Иконостасът е с преобладаваща писана украса. Венчилката има занаятчийска резба с голямо слънце във фронтона, фигура на мустакат войник с стълба и клещи до кръста с разпънатия Христос. Виждат се още петел,
Уредите на мъчението и тръбящ ангел. Любопитен факт е, че една от фамилиите в селото, Владиковите, носи името си от техен прародител Янко, който поради липса на свободни места при освещаване на църквата, седнал на владишкия трон. За съжаление, от няколко години църквата е затворена за посетители, тъй като покривът е паднал и макар днес отвън църквата да е възстановена, отвътре все още има нужда от реставрация. Освен това, от 30-те години на 20 век селото няма редовен свещеник, а по празници и помени идват свещеници от близките села. По време на Кресненско-разложкото въстание на 5 ноември 1878 година хърсовлии подписват петицията на българите бежанци от Македония до генералния консул на Великобритания в София за освобождение от властта на султана. През 1882 година в къщата на Петър Кафеджиев е открито новобългарско училище. 4 години по-късно, със средства на жителите на селото, е построена тази училищна сграда зад мен. Първи учител е Янак Поп Янакиев. Училището продължава да съществува до 1981 година, когато е закрито като начално училище Христо Ботев. През 1902 година Яне Сандански образува комитет на Вморо в селото. Хърсово е освободено от османско иго през 1912. През 1913 е превзето от гръцките войски, а 100 къщи са опожарени. След войните от 1912 до 1918 година в Хърсово се заселват бежанци от село Баракли, Демир Хисарско. През 1932 година е учредена лозаро-винарската кооперация Мелнишка лоза. Сортът широка мелнишка лоза е ендемичен за района на Мелник, Сандански и Петрич. Поради ниската му студоустойчивост и късното зреене на гроздето, чак през октомври, всички опити да се разсади в други части на България са били неуспешни. Името на сортът идва от широките му тъмнозелени заоблени листа. Гроздът е със средни размери, конусовиден или цилиндричен, с бити зърна с тъмно-червен или тъмно-син цвят. Виното, направено от този сорт лоза, е било известно още през средновековието, когато по търговските пътища е стигало до Западна Европа. Говори се и че е било любимо вино на Чърчил. Характерни за виното са наситения му рубинен цвят и плътния вкус с плодови нотки. В село Хърсово в момента действат две винарни. Едната се помещава в сградата на стария Винпром, построен през 1932 година и закупен от Винпром Сандански през 2004. Общата площ на лозовите им масиви е над 1200 декара, като голяма част от произведеното вино се изнася в Русия, Украйна, Полша, Чехия, Англия и Германия. Вила Мелник е другата винарна, разположена в землището на Хърсово. Открита е през 2013 година от роденият в близкото село Капатово Никола Зикатанов и съпругата му Любка. През 2015 година към екипа се присъединява и дъщеря им Милица. Годишният капацитет на винарната е около 250 тона грозде. Винарната е построена на 3 нива, като винопроизводственият процес е организиран така, че виното да се придвижва през 3 нива, чрез силата на гравитацията. Крайният продукт се съхранява и отлежава в изкопаните в пясъчния хълм тунели. Общата площ на лозовите им масиви е около 300 декара, намиращи се в землищата на селата Хърсово и Виногради. През пролетта на 2022 година там се проведоха снимките на нов български мини-сериал с името Вина. Нека отделим и няколко минути за личностите на село Хърсово. През 1862 година в Хърсово е роден българския просветен деец Димитър Стаменов. След като завършва начално училище в Хърсово, заминава за Горна Джумая, където работи като чирак във фурна. След окупацията на града от руските войски през 1878 година, благодарение на помощта на руски офицери е изпратен да учи във Врачанското педагогическо училище.
Завръща се като учител във върнатата на Османската империя Горна Джумая през 1882. Там той развива и широка просветна и революционна дейност. Арестуван е от османските власти през 1885 година и затворен първо в Канлъ Кале в Солун, а по-късно в Адана. В края на същата година успява да избяга и се установява във Варна. Работи като учител в Паша Кьой и Крумово. През 1886 година става учител в Аджамлер, където основава социалистическа дружинка. През 1914 е уволнен. След войните през 1920 година е възстановен като учител в Аджамлер, където работи до пенсионирането си. Стаменов е един от основателите на Варненското археологическо дружество, на което завещава библиотеката си. Умира през 1939 година във Варна. Друг учител и революционер, роден в Хърсово, е Костадин Щерков. Роден е през 1882 година, учи в Мелник и в Сярското българско педагогическо училище. През 1905 година завършва духовната семинария в Цариград. След това преподава естествени науки и турски език в Мелник. След хориета преподава в Леринското българско училище. Арестуван е няколко пъти заради участието му в Моро, сътрудничи на Яне Сандански. След освобождението е народен представител от Струмишки окръг, дългогодишен учител и директор на прогимназията в Хърсово. Умира в родното си село през 1939 година. От Хърсово е родом българският писател и драматург Борислав Владиков. Роден е през 1934 година. Работи като директор на Благоевградският областен театър Никола Вапцаров от 1984 до 1991. Член е на Съюза на българските писатели, а през 2014 година е обявен за почетен гражданин на Благоевград. Автор е на 12 творби. Умира през 2021 година в Благоевград. Тук няма как да не спомена и българския писател Валентин Караманчев, от чиято книга Брашнен чувал съм взаимствала част от информацията за това видео. Роден е през 1932 година в Неврокоп. През 1956 започва работа като журналист във вестник Народна младеж. Отначало като окръжен кореспондент, като достига до позициите на заместник главен редактор и главен редактор. Бил е заместник главен редактор на вестник Работническо дело и директор на издателство Народна младеж, на Партиздат, както и генерален директор на ДСО книгоиздаване и председател на Държавно творческо и стопанско обединение Българска книга и печат. От 1976 до 1990 е кандидат-член на ЦК на БКП. Хърсово е родното село на съпругата му и тук той се установява трайно след 1990. През 2006 година получава наградата Людмил Стоянов, която се връчва за цялостно творчество. В началото на видеото ви обещах една мрачна тайна. Ето я и нея. Последният редовен свещеник на селото, поп Илия Стаменов, е разпопен заради дребна кражба на ракия. През 1948 година той решава да си отмъсти на митрополит Борис, който му отнема расото, и на връх Димитров ден го убива. Осъден е на 7 години затвор, но излежава едва половината. Доживява дълбоки старини, като до последно се гордее с това, което е извършил и се нарича сам оръжие на Господ. Благодаря ви, че изгледахте този епизод на Опознай селото. Надявам се, че ви е харесал и ще се радвам, ако оставите по един лайк. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпуснете следващата ни виртуална разходка. До скоро!